Здравейте, приятели! Последни метри. То гад. Тарата. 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 Та. Няма и 5-6 часа. 3 пъти спах. 2 пъти ядах. Но все пак се качих. Защо? Защо е то целият цирк? За това. Българи! Юнаци! Българи! Няма да кажа колко пъти плаках по пътя. То си оставя моята малка тайна. Това е. Не е лоша гледката. Добре. За сега толкова. Сега ще е много малкото връхче и се прибираме. Чао.